ще ги крием постоянно. Люси, си говорим. Люси, предлагам ти веднага да видиш това видео. За Иво говорихме преди рекламата. Какво каза, когато беше при нас за вашата взаимодействие? А, Иво. Той си позволи да му обиди там, да наречете тапак. Аз това, което съм постигнал на нея до години, той далече от това, което аз съм направил. Аз трябва да ти кажа, че наистина вече разбрах, че съм по-мън от него. Той става. Какво има за ядене? Нещо, ако му направят за ядене, ако не, той си изпърва със страшно много олио и сипва вътре едва пръста олио в тигана. Запържва цяла глава лук или най-малко, ама препържено, слага яйца вътре и това нещо адски мазно, фърля всичко, помазва цялата печка, която била изчистена. Няма да си оправи, няма да измие, няма нищо такова. Аз няколко пъти сега станах лош. Аз му правих забележка. Аз човек, който да се самоубил, по този начин не съм виждал. Той, да, той не се самоубил. Това е ужасяващо вредно. Но аз да самото начало се опитах да му кажа, той се разсърди и оттам също... И аз викам, окей, спирам. Аз към Люси, и затова съм изумен. Какво може да има против мен предложение, че аз на него съм го викал да работи при нашата фирма, да за участие да има още на времето, като Subdown. После ние имаме един общ приятел, виждали сме заедно на партията, когато той танцуваше в Dancing Stars, аз ставах прав вкъщи и му съм ръкопляскал. Аз към него съм имал, повярвайте ми, до момента, който разбира всичките неща, съм имал само и единствено прекрасно отношение към Люси. Кажем Тара да бъде уволнена, защото сме отвратителни, грозни. Не, че не сме... Всеки момент ще припадна. Аз мога да ви уволна. Извинявай сега обаче. Какво мислиш за Тара, за това, което чу? Нищо няма да кажа, забавно. Магия, ако иска да кажа. Аз съм, може би, единственият човек от началото, който те критикува в това, че... Магия, нямаш право да ме критикува, защото не си била там и нито знаеш как съм яла, какво съм яла. Аз говоря за външния ти вид, за спорта, за това, че не искаш някакъв начин. Защото аз работихме заедно, аз също съм била в формата Dancing Stars, тогава те видях колко рязко отслабна и че го можеш. И това беше моята критика през цялото време отвън като коментатор към теб, че ти се скара на Деян, че едва ли не се разхождал, пък има хубаво тяло и така. Хора, вие въобще не сте разбрали. Въобще не сте разбрали за какво става просто. Аз не съм се скарал на Деян. Това беше моя номинация. Защото те бил. Чакайте малко. Значи, ние не можехме да номинираме, влезнаха, нали, Кристина и това, не можехме да номинираме Моника и това. И в един момент останаха едни хора, които аз не знам кой да номинирам. Цялата ми номинация беше с много... не знам, вие въобще не сте го разбрали, аз вярно, че хумора понякога ми е. Естествено, аз го номинирам. Моля, номинирам човек за това, че... Номинацията ми беше за това как той е фанал една плеймейтка и е увил с нейлони и как така и така. В смисъл, аз се шегувах пред цялото време. Другото, което аз номинирах Диан... Да. И него ли на майтап? Не, може би предната или по-предната вече седяхме аз, Гъмов и той. Мен Диан много ми хареса като човек. И никога не бих го номинирал. Въпреки, че искам да ви кажа, че в тази номинация той номинира мен, аз номинирах него, ние се номинирахме взаимно. И аз се радвам и не бих му се разсърдил. Диан, като излезе, аз ревах. Знаете ли защо? Защото му завиждах. За какво? За че излезе. Не, тук става въпрос... Не, съм сериозен съм. Казвам ви съм сериозно. Диан, два дена преди тази номинация седяхме и Диан каза, пичове, ставаш въпрос за неговото гадже, аз поне той, когато направи там Гери, нарисува сърцето и така нататък, аз усетих, че има една сродна душа, защото аз по същия начин мисля за моето момиче, както той, усещам, че той мисли за неговото. И когато една вечер седяхме и той вика, пичове, не ми седи повече. И тогава аз си казах, окей, ще го номинирам. Тъпото беше, че не знаех какво да измисля да го номинирам. И това може би беше някакво... Но не може да кажете, Боже Господи, това беше абсолютно... Добре, казвам, че е забавно, че се шегувал, че и вкъща си се забавлявал. Защо не се забавлява с тази жена прекрасна? Ето, Виша, толкова беше забавна, толкова беше смешна. Люси, как те гледа? Това е втръщен от... Молете се, дай да говорим на глупост. Ама как може тя така... Абе, Гала, тя още... Извинявайте, тя с... Тя още първата вечер с влизането... За първия конфликт вкъща направи тя, за леглото. Защо Кичка избрала това легло и на втория ден тя ме... Добре, ти не може, аз това се забавлява. Ама не, Гала, тук съм на мнението на Люси, че при него беше много остра към нея. На втория ден тя ме обиди на килограми. Да, това беше много грубо. Всички казват... Да, после на третия ден тя ме обиди зъбите. Ама чакайте, ай, имаше проблеми с зъбите. Наистина това е проблем, който трябва. Абе, моля ти се, сега строшил съм си кучешките зъби и се вижда, особено като се усмихна. Мен не ми е... Това знаете, че не е проблем, защото тия ще ги оправя.
Разбирате, аз имам даже и проблем с... Имах вътре проблем с един зъб и още и в момента го има. Онзи ден бях при Качеслава, тук в Елин Пелин, хола на зъболекар, от Big Brother ме водиха там. Се запознах с нея и тя се чуе този зъб да го вади или не. И в момента съм с болки още. И аз гледам да го задържа, за да мога да сложа мост на него и да го оправя. Не, Люси, смисъл, е това са някакви неща. Ти си човек, който носиш на чувство не, за хумор. Не, вие ме питате за зъбите, аз не искам да говоря. Не, защото тя го казва. Генерален е въпросът. Ти си човек, който носиш на чувство за хумор. Позволяваш ли да се майтапиш с другите хора? Ама чакайте малко. Пак мислите по този начин. Значи, Луна, ние сме работили навънка заедно. Аз съм и правил 3 клипа. На последния клип ние се скараме и от тогава не сме се чували. В един момент тя влиза и започва да... Първия ден конфликт, на втория ден ме обижда на килограми, на третия ден ме обижда не знам си какво зъбите. И в един момент ти виждаш, че този човек, той влиза с такава нагласа. Както влезе и Моника. Той влиза с нагласа. Тя винаги си е била такава. За какво сте се скарали навън? На този клип последния. Не, аз на последния клип се скарахме за това, че аз съм го казал и вкъщи, не знам дали са го пускали. Тя не си хареса лицето, искаше да мажеме. Моя колега, който се занимава, трябваше 4 дена да я мажа тук бръчките и така нататък. Тя на финала, като гледахме клипа, тя изглеждаше като детенце на 8 годинки. Са, извинявайте, обаче в крайна сметка аз това го казах. В смисъл, опитвам се, в последно време има някаква такава тенденция да си по-нормален, по-реално да изглежда да, всичко. Имаше едно обвинение, което беше доста сериозно, че ти дължиш пари. Глупости. Че... Първото, което и Биг Брадър го каза, тя не каза, че и дължа пари. Тя каза, че съм и искал пари на заем. Пак обръщате нещата. Ми... Моля ви, слушайте да, какво се говори, защото понякога... Да, Биг Брадър също и той ми го каза, че викам Биг Брадър, чуй какво е казал. А искал ли си пари? Но? Не, не съм и искал. Не съм и искал. Значи първото, което тя почна да фърля някакви тъпи обвинения, такива... Не знам, в един момент може би се опитва да те злепостави. Странен човек. Честно казвам, не искам да и правя реклама. Въобще ли не ти беше забавен? Естествено сме забавлявали. Имаше такива забавни моменти. С нея, дето ще паднеш, нали? Се хилиш, но... Падахме много пъти. Тук не иска да забавляваме. Честно казано, заради нея, заради целият този цирк, тя направи впечатление и искам да ви кажа, че продължава в момента да си бере... Плодовете на това. Не, Евала е права. Да. Евала няма никакъв проблем, но точно заради нея не можаха в началото да се видят много готини неща, които ние бяхме направили. И честно казвам, тя отвлече вниманието. А успя ли да я постави на мястото и вътре в къщата? Мисли, че от нечие мнение се засегнала? Луна? Госпожица президент. Какво? Дали успя някой вътре от съквартирантите да я постави на място наистина и тя да се трогне от нещо? Не мисля. Тя мисля, че е над тия работа. За около 5 минути. Нещото, което според мен на много разбуни духовете извън къщата, са твоите взаимоотношения с Моника и по-конкретно нещо, което и каза. Искам да го изкоментираме, но първо да видим видеото. Значи, че той наизус ми знае името. И тук пред хората, пред другите да се впише, пред тях се прави Светлана Валериева. Вчера вика и днеска ми вика на мен Валерия. И аз знам защо го прави, това ме дразни. Той се налага, бе, човек. Ето мен се налага. Не, във всяка мисия, във всяка игра, всичко само се налага. А той не е такъв аз. Нали сещаш, че той работи много фолк певици, той е безгласна буква там. И изведнъж тук идва и аз не знам какво става. И аз съм го виждала светлина, която той се е нормален. В момента си мълчи ме, иначе той си мисли, че аз се образявам с него или такова. Не искам да го правя пред другите хора. Искам това на самия да му кажа. Руска, брат, не е това, което си. Ние се познаваме отпреди да влезнем в формата. И за мен той е фалшива личност тук, в къщата. Той не е истински, той не е искрен. Каква е разликата между Люси Иларионов в къщата на Big Brother и Люси Иларионов в реалния живот? Той в реалния живот го раздава по-широко скроен, по-усмихнат, както се казва, по-ларш. Не се налага, той се съобразява. Докато тук е корно брат, той е дръбнав, прави проблеми. Заяжда се, прави намеци. Не мисля, че има смелостта да каже нещо в очите на някой. Представя се за друг човек, според мен. Според мен е фалшив в къщата. Тя Моника се скара и с Анелия. Аз съм си говорил с Анелия. Тя се скара с Анелия, скара с Андрея, скара се с... Разбираш ли? Още самото влизане, тя ме гледа леко, въпреки че аз никога към нея не съм казал. Моника, ти Моника, но обаче това забелязах. В смисъл аз за това казах, най-готиното е, когато знаеш кой е.
Дръга. Люси, искам да те питам нещо. Ако имаш нещо да ми казваш, ще ми го кажеш в очите. Първо, Санеля не съм скарана, а второ, Андрея не иска да работи с теб от години. Не знам вчера какво си приказвал отвънка. Къде ти говорите с Богом, защо ме занимаваш мен? Казвам ти, че ако има нещо, няма смисъл да говориш глупости. Къде ти си говорите с Богом? Ама аз ти говоря с който си искам. Ти просто не говори глупости, защото се познавам отвънка. Познавам се и с двете, много добре знам на ето и на двете. Така че, не дей за очекваш темата, защото ще започна аз. Ама да не започна аз темите. А започвай каквото искаш, разбираш. Защото много наясно с нещата и от двете. Тогава ти наясно мълчи. Ами не бих искала да мълча, аз съм директна. Наистина не разбирам коя жена мога да е с Люси. Много почва да дразни. Много. Но не е въобще за визията му. Просто не, какъв характер гаден. Говорим. Говорим за визия въобще. Той коя зодия изобщо? Не забравяй. Много гаден характер. Като някаква женска крокарка. Точно да. Какво работи Моника Валериева? Не казвам, че е точно това, но според мен е най-старата професия, най-древната професия за мен е професията, където едни жени им е било заплащано за тяхните услуги. Сексуални услуги. Люси, за проституция ли говориш? Да. Само че се опитвам да бъда по-мек. Как си ти? Какво ти има? А, не, от вчера те. Слушай, трябва да бъдеш над нещата. И това са, как да ти кажа, това беше грозно. Аз ще си взема мерки. Това беше грозно, но... В край на кращата първо всеки има право да прави каквото си иска. Не, пък али ми не нравя. Не ми се става каглото. Аз имам родители, те живеят в малък град. Това е недопустимо при положение, че аз мога го докажа. Само, че той го казва в най-рейтинговото предаване в лайф. Ако виж какво този... Живота продължава и след шоуто, нали така? Има и съд, има и такова, както и аз също мисля да взема някакви мерки. Защото така да се... Според мен Люси направи минус за себе си, защото така открито за няколко, което допускаш, че евентуално може да е така, така не се говори. Тоест той направи според мен минус за себе си, а не за тебе. Вярвай ми. Моето е доказуемо, само искам същата аудитория. Толкова много хора. Това, което съм казал за Моника, не е нещо, което аз си измислям или знам тайно и така нататък. Това е нещо, което даже съм го чел в едно списание, то доста уважавано и така, да не казвам име. За което съжалявам. Наистина, но това беше моя начин да се защита. Никак не е кавалерско от страна на Люси и той никога може би няма да изглежда кавалер в този формат и занапред, когато той се изразява за жени по този начин. Беше гадно това, което каза наистина. Дали си го чувал, дали го знаеш. И там каза, че съжаляваш, ма така малко прозвуча като между другото. Съжали ли след това в момента, в който го каза, след като излезе, след като си говорихте, стана ли ти криво, че си го казал? Ами, по някакъв начин, да, но пак казвам, аз съм се намерил, това е бил моят начин със защита. Значи аз ще тръгна малко от по-далече. Аз ви казах моята изненада при първото мое... при първите мои номинации. Да. Тук виждам, че тя... Хора, Моника, Богданов, Луна и Иво Танев. Това са хората, които са ме номинирани на първите номинации. Мисля, че имаше и още един. Значи, Иво Танев, защото той, нали, казва, че няма нищо към мен. Да, да. Той ме номинира първата седмица. Моника, Богданов и Луна. Луна е ясно защо. Богданов сега разбирам, че
е бил близък. Той беше близък. Че той по някакъв начин... Ай, мога само да кажа, че Моника много добре успя да манипулира няколко човека, които да почнат да ме номинират и да бъдат срещу мене. И ще ти кажа още нещо. Тя казва още в началото, че е била огорчена от теб, че се обръщаш Валерия към нея, че се правиш, че казах, не познаваш. Чакайте, вие, в къща аз постоянно Светлана и Моника бяха заедно. Аз извън къщата ги познавам по друг начин. Ден и половина преди да снимам аз преди да влезна в Big Brother, аз снимах с Светлана. Светлана каза там такива неща за Моника, как тя ще влезе и така, и така, и така, и така. И в един момент, влизайки вътре, аз виждам нещо съвсем друго. Това беше майтап от моя страна, така, Светлана Валериева, защото те бяха нон-стоп заедно. Да. Постоянно ходиха и си, да, нещо си говориха. Тя се обижда, не мога да разбера защо. На мен ми е много странно, че не каза тук, съжалявам за това, което направих. Аз, между другото, много искрено се надявах да кажеш, че съжаляваш за това нещо. Ще ти кажа защо. Аз казах, че съжалявам, но това е моят начин бил да се защитя. Да, само че те не са те обидили чак толкова, че ти да се браниш по такъв начин с зъби и ногти. Да, защото аз съм в средите, в които знам за много момичета някакви неща, но не мога да смея да излезе и да кажа, защото това са недоказуеми неща, разбираш ли? Това ми беше и следващия въпрос. Ти всъщност имаш ли доказателство за това, което казваш? Такова, защото, за да чакайте кажеш, малко. Не, момент само да ти кажа. За да кажеш за някой, че е проститутка, трябва да имаш поне едно солидно доказателство. Разбираш, това е наистина тя, ако иска, може да те осъди. Всъщност, тя следите в момента. Не, аз не знам нищо. Ама имаш 100% доказателство, че тя е такава. Първото, което е, думите, които аз казах, не знам вие какво гледате, пак ви казвам. Това, вътре аз говорих, може би, 10 минути, той излъчва малко, а пък тук още по-малко. Първото, което е, Big Brother ме попита за нея какво мисля. Аз казах, че според мен тя е фалшива и не е това, което се представя. Тук в къщата. Тогава Big Brother ми зададе въпроса, какво работи според теб, Моника? Малко те понатисна, Big Brother. Естествено, имаше смисъл. Малко с Ченгел се извадиха нещата. Думите, които аз съм казал, и пак държа, аз съм човек, който държа много точно се казва думите, аз казах, че предполагам, че работи. Предполагам. А не, че работи това. И аз го казвам с поглед на нещата, които съм чувал от доста нейни близки хора, били близки. Да, не, и тук и други хора са го говорили в рекламите, като са влизали, абе имам тая информация, обаче разбираш, това трябва да доказвам. Ама аз, окей, има съд, бе, хора. Да, бе. Какъв е проблема? Не мога да разбера. В смисъл, аз това, което видях от този човек, че това беше човека, който влизайки вътре, той застана срещу мен и почна зад мен да говори. Знаете ли, аз Светлана Василева, когато се видяхме, нали, пак ви казвам, 2 дена преди да влеземе, Светлана ми каза, Люси, ма нали няма се номинираме вътре? Аз си казах, Светланче, няма проблеми, няма те номинирам. Никога не съм ме номинирал. Просто защото дадох мъжка дума. Без значение дали ми харесва или не. Хора, вие какво сте правили преди това Big Brother? Бе, всеки си, всеки не. Това е човека, да, за това, което казах. Ето, казвам си. Аз никога не съм номинирал Светлана. На втората номинация, на третата Светлана ме номинира. Чакайте. Знаете ли? Андрязах.